по средата на нощта. Перфектното престъпление сигурно дебне там някъде. Трябва да внимавам да не се случи нищо. Първо, трябва ми чифтобувки. Не. Цензурирано. Твърде малки са. Да видя дали ще оправя мотора си. Много яко. Цензурирано. Нуждая се от няколко сътрудници, иначе няма да стане. Твърде звънлив. Твърде звънлив. Твърде звънлив. Твърде звънлив. Това някакъв бутон. Братле. Твърде малки са. Трябва да стане известен. Операторът много е яко. О, Були, приличаш доста добре. Изпънах ръката. Това беше всичко. До следващия път. Така. Това беше всичко. До следващия път. Ваш Кристиян. Бла. Стая. Винаги. Петман. Винаги. Бла. Бла.